което да споделя с вас, това е връзката между икономиката и околната среда и как да развиваме такава икономика, така че да успеем да съхраним нашата природа. Ще акцентирам върху тази част от нашата икономика, която най-вече е свързана с замърсяването и всички проблеми, които възникват от това нещо. България, като една страна, която е член от Европейския съюз, трябва от една страна да развива собствена икономика, да развива експортно ориентирано производство, от друга страна трябва да изпълнява всички норми, които Европейския съюз поставя. От гледна точка на стратегията, която развива Европейския съюз, като всяко субективно обединение, Европейския съюз също бърка и понякога тръгва по един не много правилен път. Така беше направената стратегия на Европейския съюз във връзка с развитието на енергийната стратегия. Беше решено, че едва ли не света ще произвежда енергия благодарение на възобновяеми източници, т.е. най-вече благодарение на водни, потенциал на реки, потенциал на слънчева енергия и така нататък. Ако ние мислиме, че развивайки този вид енергия, ние ще станем една конкурентна държава, според мен това е просто фантастика и не трябва да очакваме това нещо да се случи. Истината е, че ние трябва да развиваме една истинска енергетика, която да бъде от една страна да стои на основата на развитие на ядрената енергетика, от друга страна на използване на собствени енергийни ресурси. Всички виждате, че това е един сериозен проблем, особено в последните години, който почва да ескалира едва ли не напоследък. В световен мащаб страните производителки на течни горива започват да водят чисто спекулативна политика и се получава едно много рязко повишаване на цената на енергийните ресурси, което довежда до страни като България, които са бедни на енергийни ресурси, да бъдат в една не много добра икономическа ситуация. И това изисква съответно да се вземат сериозни мерки от гледна точка на развитие на енергийната стратегия. За да може България да защити своята енергийна независимост, трябва да развива от една страна производство свързано с собствени енергийни ресурси, от друга страна производство свързано с такива енергийни ресурси, които не замърсяват околната среда. И затова смятам, че е много правилно да се развива енергетика, която е на основа на производство на енергия с атомни централи, производство на енергия с топлоцентрали. България е богата на въглища и трябва да се обърне сериозно внимание върху използването на въглища в областта енергетика. Така че това нещо да ни се даде възможност да имаме една независима енергетика, която не зависи от спекулативните цени на енергийните ресурси на световния пазар. Разбира се, при изгарянето на въглища се отделят много вредни емисии и затова трябва да се изпълняват всички тия топлоцентрали в съответствие с изискването на Европейския съюз и да се правят максимални възможности за защита на нашата природа от всички вредни емисии, които се отделят при изгарянето на въглищата. Но моята лична позиция е, че трябва да се развива българския въгледобив и на основата на този въгледобив да се развива българската енергетика. Друг отрасъл, върху който бих искал да се спра и който е експортно ориентиран, това е туризма. В последно време се вижда, че туризма създава възможност за производство на един експортно ориентиран продукт, което ни дава възможност да решаваме много проблеми, свързани с дисбаланса, свързан с текущата сметка, външно-търговския баланс и така нататък. Но трябва да си даваме сметка, че това нещо трябва да се прави много внимателно, трябва да се прави с съответствие с всички екологични норми, защото сме свидетели, че на много места през застрояването създава от едни наши много хубави идеи и много хубави намерения едни курорти, които по-скоро приличат на големи градове и привличат вече не толкова качествени туристи, а по-скоро туристи от средния клас.
И аз мисля, че това направи всеки инвеститор и най-вече задачата на държавните институции е да създава такива условия за строителството на курортната дейност, която да бъде екологически ориентирана и да не създава възможност за предотвратяване и за съсипване на българската природа. И трети един важен въпрос, върху който искам да се спра, това е използването на твърдите горива. Това, което аз мога да споделя с вас като личен опит е, че в България, в зависимост от това, че всички останали горива поскъпват, все почна от течните горива, минавайки през леста и през електроенергията. В последно време се наложи една тенденция за увеличаване на потреблението на твърди горива. Мога да ви кажа, че миналата година, по сравнение с по-миналата година, над 30% се увеличило потреблението на въглища и брикети на територията на България. Много често се използва нерегламентирана сеч, използване на дървен материал, който не е добиван със съответните разрешителни, и това създава възможност за обезлесяване на нашите гори. Затова смятам, че е много важно да се създадат, от една страна да се създаде сериозен контрол върху изсичането на горите, от друга страна цената на дървения материал за горене да бъде на такава цена, че просто да не бъде най-евтиното гориво. И поради тази причина смятам, че трябва да се разчита на използване на биогорива, които много често се подценяват от нас като потребители. Ще дам само един пример, че в Холандия някъде около 20% от брикетите, които се произвеждат, са на основата на биогорива, и мисля, че ние трябва да вървим много сериозно по този път използване на растителна маса, на дървесна маса, тъчна маса за създаване на брикети, на биогорива и така нататък. Мисля, че това ще даде възможност да живеем в една красива страна, в която ще имаме една добре развита промишленост и от друга страна една чиста природа, и всички ние ще бъдем доволни от това, което правим. Благодаря. Благодаря и аз. Господин Ковачев.